А ние също продължаваме с музика и тя е много специална за България. Благодаря ви за това изпълнение. Петър Янев е в студиото на тази сутрин. Ни го приветствам. Добре дошъл. Добро утро, момчета. При вас ще дойдем след малко. А поводът да се насладим на звука на гайдата, нещо, което действа като истински мехлем за душата, нали така? На тебе как ти действа? Подсъзнателно, със сигурност. Но и съзнателно. На мен поне така ми действа и съм сигурен. Служи гайдата на масата, нека да е при нас. Защото пък гайдарите решават да направят своя собствена асоциация. Необходима ли е? Защо необходима? Ще разговаряме с Петър Янев. Познавате го и много често го виждате заедно с Валя Балканска. Теодора Игнатова също е при нас. Човекът, който най-много подкрепя инициативата. Български почетен консул в... Демократична република Конго. Конго. Къде е Конго? Ще разберем и след малко защо в Конго пеят български народни песни. Здравейте на дамата. Защо е необходимо подобно сдружение? Защото имаме нужда да запазим, съхраним и популяризираме това, което сме получили като енергия, като народознание. Когато сме заедно и когато сме споделени, това ще стане по-лесно. Може би ще привлечем и хора, които не са само гайдари. Може би ще има... Защото има такива хора, които имат отношение и те ще бъдат полезни. Да бъдем полезни за себе си, за нас, за България. Нали казваме, че в България много трудно стават нещата, когато трябва да сме заедно и да се съберем. Сега смяташ ли, че ще има отново някой, който пък няма да иска или пък ще е против? И смяташ ли, че е застрашено гайдарското изкуство? Не, в никакъв случай. В никакъв случай. Значи, може би ще има. Не е ясно. То ще стане ясно всъщност. Въпросът е друг, че нашата цел е да работим за това, за този инструмент, да го превърнем в светиня, да бъде на достойно място, всички заедно, който желае. Това е една асоциация, в която, едно сдружение, в което всеки ще членува само и единствено доброволно, без да има никакви задължения. С гайда в ръка. С гайда в ръка. Да. И то не е само, нека да кажем, не е само каба гайдата. Не само каба, защото да, защото в България има два вида гайда и... И джурата и тя. И джурата и тя. Да, джурата. Калофер ви е. Добре, при нас, защо решихте да подкрепите тази инициатива? Кой ви потикна към това да станете част от тази асоциация и кога ще се сформира тя? Или да го кажем по обратния начин. Инициативата всъщност беше моя.
И това са така доста неведоми пътища, които никога не знаем как се случват. Но при мен всичко започна преди 4 години, когато в далечно Конго, за което дори не знаем добре как да изречем, трябваше да открия почетното консулство и поканих Валя Балканска и Петър Янев, защото моята първа мисъл винаги беше свързана с какво свързваме България. И за мен това беше най-естественото нещо. Как мога да представя България? Добре, това беше гласът на Валя Балканска и естествено гайдата. И как ги приеха, много ме любопитно? За първи път чуват нещо подобно. И не може да си представите възторгът, който беше в зала от 2000 човека, когато те започнаха да свирят и да пеят. И тогава някак и аз разбрах, че това трябва да го задържим, да го запазим и да продължим по-натам. Да, виждам. И вървят и кадрите сега. Нека само малко, малка атмосфера от това как тези хора пеят български фолклор. Те се справят изключително добре. Да. И това са кадри само от преди една година. Облечени в български народни. Изключително носи. Съм горда, да, от това постижение, защото казах, нямам никакво музикално образование, но някак успях да ги науча да изпеят всичко това. Инициативата е страхотна, подкрепяме и ние. На гайдарите и на Петър Янев ще се насладим само след минути по BTV отново. Тази сутрин приключва и седмицата на духа с възможно най-хубавото. Българска народна музика е изпълнена от гайди в неделя на 5-ти, пък ще бъде учредяването на гайдарската асоциация, така че всеки, който може да иска, може и да присъства там. Свободен е входа. Петър Янев и музиката на България сега.